Колеги, възобновявам заседанието. Имат ли време възраждане? За одобрение на предложения от Френското председателство проект за преговорна рамка за членство в Европейския съюз на Република Северна Македония и Република Албания, номер 47-254-02-74, както ви казах, внесен от господин Карадая и група народни представители. Длъжен съм да посоча, че не е подкрепен този проект за решение от външната комисия. Така, подлагам на гласуване внесения проект под посочения номер. Моля, гласувайте. Да, моля, прекратете гласуването, обявете резултата. Не се приема предложението. За са гласували 101, против 68, въздържали се 58. Не успяхте да гласувате ли? Прегласуване. Не виждам дигнати ръце. Моля, прекратете гласуването, обявете резултата. Абсолютно същия, за 101, против 68, въздържали се 58, не се приема. Следващия проект за решение е за предприемане на действия от Министерския съвет на Република България за одобрение на проекта на преговорната рамка и проекта за заключение на Съвета на Европейския съюз за европейската интеграция на Република Македония, Северна Македония, извинявайте, номер 47-254-02-75, внесен от Десислава Атанасова и група народни представители. Моля, режим на гласуване. Моля, прекратете гласуването, обявете резултата. Не се приема предложението. За 104, против 68, въздържали се 55 гласа. Моля, режим на прегласуване. Не виждам някой, който да не е успял да гласува. Моля, прекратете гласуването, обявете резултата. Не се приема предложението. За 104, против 70, въздържали се 56. И преминаваме към третия проект. Подлагам на гласуване проекта за решение. Прекратете гласуването и обявете резултата. Проекта за решение е приет с 170 гласа за, против са гласували 36, въздържали се 22. Прегласуване. Успяха ли всички да гласуват? Има ли някой, който да не е успял да гласува? Не виждам. Моля, прекратете гласуването, обявете резултата. Решението е прието с 170 гласа за, против са 37, въздържали се 21. Още веднъж, решението е прието.